По отношение на футболистите. Първо, аз вече няколко пъти го обяснявам този процес. Разтрогването на договор за неплатено възнаграждение не може да стане автоматично, а клубът трябва да бъде уведомен и има срок, в който да изчисти задължението. Ако не го направи, тогава вече се стига до прекратяване на договор. Тоест, има едно писмо, уведомление и след това тече срок. Не е толкова просто. По отношение на несъстоятелността, аз първо никога не съм казвал, че само извънредното положение спира подаването на молба за несъстоятелност. Второ, не е вярно, че Левски не е коректен към партньорите си. Напротив, благодарение на дарителската кампания и на приходите, които успяхме да реализираме от продажби в фен магазина, както и от различни други постъпления, ние се отчитаме всеки месец, така че според мен вече цяла България знае какви пари получаваме и какви пари харчим. Ние сме изключително коректен платец към всички наши партньори. Говоря за доставчици, фирми, с които работим, нещо, което назад в историята в този клуб не е било така. Факт е, за съжаление, че не можем да съберем достатъчно средства, за да сме коректни към служителите на клуба, в това число и футболистите. Конкретен срок за подаването на молба за несъстоятелност няма. Това в някакъв момент ще стане неизбежно, ако ситуацията в Левски не се промени. Ако ме питате за конкретна дата, такава конкретна дата няма. Но за всички е ясно, че в някакъв момент това ще трябва да се случи. И този момент не е далече.